днешния епизод ще видите. Лъжа е! Хубава жена сменя мъже. Защо не? Да. Ама лъжа е, че ги сменям. Аз имах един, после още един, двама. И още два сменяне на мъже. Знам си. Ми сменяне. Ми сменя и ти. Ама ти си грозна, не мога да ги сменяш. Ми съжалявам. Изпроси се. Ето, това увикам аз. Красив женски разговор. Направо почти приятелски. Здравейте, уважаеми зрители. Здравейте и на вас, скъпи мои. Моля? Който няма много мъже е грозен. Е, това е извода, да, не ли така е? Наистина. Ти колко мъже имаш сега, кажи? Притеснена. Не, сопли се. Струваш ми се притеснена, ама иначе а другите да говорят, ама... А, не, аз сега такова. Аз съм такава. А, да питам ли някой друг колко мъже има? Кажи за твоята приятелка. А, да, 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 хайде сега. Колко? Заключила съм се. Така. Стига сега за мъжете, защото в крайна сметка, нали, повечето сме жени на този свят. Но преди да се преброим, ви благодаря, че избрахте съдебен спор. Аз съм Нана Гладуиш, това е пристав Йоан Богданов. Здравей. Ние и двамата днес сме като в униформа. Идеални сме, мисля. Върнах се в ерата на комсомолците. Радвам се да ви видя, надявам се сте добре. Повече от добре, в настроение, позитивен. Позитивен? Вау, добре. Ето, това е мъж и позитивен. Добре, нека продължим тогава позитивно. Предстои да разгледаме иск срещу майка и дъщеря, които са упрекнати в тормоз над две домашни кучета. Нека посрещнем истцата. Анита Кръпчева. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Заповядайте. От тук може да ви е по-кратък пътя. Истец Анита Кръпчева от град Смолян. Завела иск срещу майка и дъщеря. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Петя Белелиева. Много сте шарманна. Заповядайте. Благодаря. Добър ден. Добър ден. Ответници Роска и Милка Петрови не се явяват. Представляват се от служебен защитник, който оспорва иска. Сега затворихме един триъгълник на блондинки. Тук и аз вече започвам да се притеснявам. Така какво излезе, че вие сте хубава, нали? Защото сте с двама. Нали така сте сменили двама? Така ли? Не се притеснявайте. Имах хора, които и повече са сменили. Но ако сменим темата от мъжете с друга, ще ви моля се обърнете, защото нещо видях, ама не съм сигурна. Може ли зрителите да го видят? На гърба, това, което имате. Да. Не, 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 е там както се обърнете си се просто. Това са ангелски крила, нали? Да. Нали са това? Да. Добре. Да, ама защо е черен туалет, а черен ангел? Сега, защо е черен туалет, няма да коментираме. Така ме изкарват. Черна. Черна? Така искат да ме изкарат. Черен. Черен ангел. Добре, черен защо? Човек. Какво? Защо се опитват и как се опитват да ви изкарат черна? Какво ви казват? Еми, аз съм била... По принцип... Ние тези думи по телевизията не ги употребяваме, казваме лека жена, макар че аз пък така си обичам тази другата дума, но... Ама сега... И ти ли обичаш? О, да. Нали? Така, откровенна си е. Слушам, и освен че си тази наша лека любима жена. Дума... Да, лека жена. И съм луда според тях. Така ли? Защото обичам животни и искам да ги гледам в моя двор. Спокойно, те и на мене всички, като ме видят, казват, ма ти луда ли си, ма? И аз викам, що всички ме питат дали съм луда? Това пък не мога да си обясня. Но както и да е. И излезе луда. Какво друго? И другото не знам дали да го кажа пак. Айде казвай, аз ще спра, ако е необходимо. Казвай, какво? Еми, че сменям мъжете. Аз... Е, че аз друга дума, освен тая любима наша, не се сещам за това. Предишният ми мъж си тръгна, защото не можа да издържи на напрежението в тая къща. Оу, на кое напрежение? Не от кучетата. От тебе ли? От комшиите. Аха. И в момента тормозът и другия мъж и той ще избяга сигурно. Няма как да издържи на този тормоз. Ужас. Това е много сериозно. Еми, колкото да ме обича... Значи аз сега трябва да се замисля...
че не само аз трябва, нали, че ще му сготвя нещо вкусно, мандичка и така нататък. Ами да не го... Ами ако ми го турмолят съседите, ако ми го нападнат с брадва... А? Ако ми го нападнат с брадва, докато си паркира колата... Е, айде, молите се да не го нападат с брадва. Еми, така ако правя. Ако трябва, ти ги нападни с нещо тях. Еми, как да ги нападам? Сега, добре. Да имаме да гледаме репортаж, да се ориентираме в ситуацията, за какво става въпрос и най-вече в проблема. Нали така? Да. Чии са кучетата и кой с кого спори. Адвокат Белилиева ще ви дам малко за сега отсрочка. И след мъничко ще се обърна към вас, но защото все пак нашите зрители са важни и очакваме именно вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по които се отличава от лошивите страници. Моля ви, не забравяйте, че може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване, о, моля те, тая въздишка, Боби, ще видим и ответната страна в спора. Извън я такой, като скочиха да ме бият и тако щях да ме прибият тогава, не знам, не съм плакал. Включително и госпожа Кръпчева. Да. Тя най-много. Другите я дърпаха. Тя удръша ли ви? Агресивна, да. Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищцата Анита Кръпчева е завела иск срещу майка и дъщеря, които по думите им мокрили двете и кучета и използвали кучегон. Ответниците Роска и Милка Петрови се представляват от служебно назначеният адвокат Петя Белелиева, която спорва иска. Анита заяви, че преди години е била нападната с брадва от Милка, която била по-грозна от нея. Роска пък се оплака, че е бита от Анита. Трите жени живеят на различни етажи в една къща. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Добър ден, госпожо Петрова. Жоро Игнатов, съм от Съдебен спор. Застанахте на буквата Ф. Това трябва ли да ме притеснява? Не знам. С нас се свърза Анита Кръпчева, с която сте съсобственици и живеете тук в тази къща с прекрасна гледка. Да, ще може ли да минем? Знам за какво сте дошли. Пророчески заложби ли имате? Къде ще ме водите? Ми там за където сте дошли. Аз идвам за среща с вас. Да, се скуча. Анита казва, че вие, вашият съпруг, вашият син и дъщеря, турмозите нейните две кучета. Поливате ги с вода и използвате кучегон. Сега... Правите ли го? Оли, кучегон. Какво си измислила тя? Елате да ги видите кучетата. Ще виждаме кучетата. Да. Надявам се, че няма да ни хапнат. Ами, знам. Да рискувам ли? Рискувай. Нека да видим какво иска тая. Какво правим на кучетата? Какви гонки, ма? Какво приказваш? Поливате ги с вода, за да настинат. С сапунена вода. Това е, може би, нейният начин да намекне, че не се къпят, или? Да, може би, да. А пък аз ги къпя редовно. Сапунена вода, приказваш с маркуча си, мия градината. Ти там градина нямаш, градината е моя там. Ти поливаш парапета, а кучетата са долу. Ама не мога да си миеш терасата, кучетата са долу под твоята тераса. Това е едно от двете кучета. Ел да отвориш кучетата сега. Защо да ги видим? Отворя? Те се виждат. Кучета, да... Те се виждат кучетата, защо да ги отварям? Казвате миризливи. Да, с нощ ще го заравни това. А иначе знаете ли какво прави? Виж каква миризма има тук. А пък ние живеем тук. Тук лаят, ние спим там. Ето, ние спим там. Тук има сега ето нашата градина от тата. Кучетата ви безпокоят. Да. От колко време е така? Това е, може би, от 6-7 години нас не е нямало. И тя представя... Кучетата на каква възраст са? Моето куче е на повече от 10 години, да. А другото е на 2 години. Да. Защо поливаш парапета с вода? Тук долу всичко става във вода. Кучето се чуди къде да се скрие. Правила съм пътеки, сега ще... Ама защо ще ги переш тук пътеките? Аз вътре в банка... Кучето се чуди къде да се скрие. Его, в момента го е страх... Парапета измия да ги просна. И лая от страх. Да ги просна. Добре, аз имам камера как си изкарала тук маркуча. Измих парапета. Поливаш парапета. Защо поливаш? Измия го парапета. Защо не вземаш една кофа с един парцал и да си го измиш? Защо? Кофа тя лъжи, ще кажа парлива. Зато и с маркуча измих парапета. Какво маркуча не може да ти я парлива водата ли? Маркуча може да се е леда. Парлива вода, имате предвид гореща вода. Гореща вода. Да, парлива вода, гореща вода, да.
Когато пари. За първи път чувам, че така се нарича. Парлива вода. Добре. Ама отвори да влезнем сега. Да отвори да видим, да видим вътре лайната на другото куче. Мирише на лес. Защо едното куче вътре е затворено, а другото отвън? Защото са мъжко и женско. Нали? Женското не е разгонено. Не е разгонено, ама е по-голяма и пази територия и го хапи. Като се разгонят, а тук е пълно с кучета. Пълно е с кучета. Пълно е с кучета до тук. Като се разгони тя, мъжкия го изкарвам отпред и други кучета няма. Че надушвате, тук е пълно с кучета, като се разгони. Кучката. Е тая кучка. Ти кога видя, че все кучетата е най-желаното куче в Смолян. Кучетата не са виновни. Това са кучета животинки. Аз не че мразя кучета или нещо. Всъщност тя... Упреквате стопанката. В какво? Тя в това ме упрекваш. Турмозиш ми кучетата. И по този начин турмозиш мен. Турмозиш ли мен? А ние сме потърпевшите. Че тук гледай го се. Цял ден с кимчет. Не гледате ли на кучетата като на пазачи? Не. Не. За какво ми са пазачи на мен? Не ми трябва пазачи. Да ви пазят от кръци. Не. Ето сега, не може да се спи вътре в тази стая. Ама отвори сега да видим пълната картина, де. Какво защо да не отвориш? Искам отвори. Да влезеш вътре и да те ухапе. Ма гледай, ама мучката, когато излиза маста, значи по всяко време... Страхувате ли се от кучетата? Страхувам, съм нямам избор. Но давате предложение да влезете вътре. Ами да, с не. Няма нали, с мен да влизаш. Влез сам да видиш сам. Кво ще стане? Влез сам, аз ще отворя, ето. Ще отворя и влизай. Не ваша отговорност. Ако да ухапе, аз не говоря. Мучката да си поиграе оттатък. Тук даже ги връзна. Имаше ограда. Ако имаше ограда, твоята внучка спокойно можеше да се разхожда. И до сега твоята внучка не е нахапана. Двора не е поделен. А това е общинска собственост. Ние сме с отстъпено право на строеж. Ама просто сме, всеки си е посял нещо и си го е поделил. А та в нейната част кучета гледа. Да, аз си ги гледам в моята част. И сега турмозим. Какво ги турмозим? Кучетата турмозим. Госпожо Петрова, вие харесвате ли кучета, в принцип? Аз в принцип не мразя животни. Става просто, че тук да ми джавкат по цял ден, не ми е приятно. Правите ли нещо да ги прогоните? Аз не мразя кучетата, каква виновната? Защо ви... Тя, стопанката е всъщност виновната. Че мирише, влезните да видите какво става. Тук имам вход пред вратата. А тук имам вратата. Що не отваря се? Не ти отваря. Чистите ли на кучетата? Не ти отваря. Няма да отворя. Ако миришеше, щяхме да го усетим. Госпожо Кръпчева, колко често почиствате на кучетата? Всеки ден. Вчера го е само вчера. И защото ще ли да идвате? Това го спала вчера. Иначе да идваме по-често, може би. Събира лайната и е тук до това. Виж до къде ги струпва. Всеки ден аз имам камери, на камерата се вижда как ги чиста всеки ден. Използвате ли кучегон? Не. Спрямо кучетата на госпожа Кръпчева. Лъжи. Тя само лъже. Лъже. Чуди се какво да измисли знак, защото им казваме да ги помести. Защо го твърдите, че използва кучета? Съм сигурна, защото съм показала записи от камерата на ветеринарния лекар. Ветеринарния лекар каза... Ако искаш, мога да ти... Какво се вижда на тези записи? Кучето как се тича напред-назад и се опитва да избяга. Опитва се да се измъкне. Госпожа Петрова, има ли е в кадър? Че ти кучето бяга тя не храни. Няма е в кадъра, обаче горе на тераста има, какво има хора, горе които на от терасата имаш ги тормози. Камерата. Та е психично болна като баща е. И сега се чуди какво да измисли. Тя не трябва... ли поставихте диагнозата? Тя трябва... Или лекар-психиатър? Тя трябва да тревожи някой. Разбираш? Че с друг не може да си има работа, тогава дошла с нас. С вас си лекува нервите? Да, лекува си нервите с нас. И турла е кучетата тук, тя може да ги помести по-надолу, нали? И отзад има двор, тук сега пред нас ги сложила. За да се заяжда, не за друго. Не, че това ли целите? Не. Кучегона, който твърдите, че се използва от госпожа Петрова, как действа на кучетата? Еми, изнервя ги и се опитват да избягат. Да се измъкнат от шинджира и да са по-далече от... Чиста лъжа. Чиста. Аз това даже не ми е познато. Даже не знаем какво значи. Какво виж, тя ги знае тия работи. А за прането тук на тераста. Ама, защо переш? Ама какво? Какво е твоя тераста? Кучетата са мое. Ами махни ги, бе. Защо да ги махна? Защо? Те са в моя двор. Кучета тераста заради тебе. Те са единствените хора, които искат кучетата да ги няма. Отдолу е пълно с лайна. И за това ги турмозят. Мирише.
го изкупа, защото че ви идвате вие. Ако там беше пълно слойна. Ще да мириши и да го усетиме до, още. А защо го изкупа до, вчера? Защо ли го оставя? Не за първи път. Защо? Аз не за първи път. Но защо го прекупавате? Ясно е, че няма да насъдите нищо тук. Защо го прекупа вчера? За да е прекупава. Ама защо точно? За да изглежда добре на камерата. Госпожа Петрова настоява да видим каква е хигиената. Може да ги отроват. Другия път. Смятате, че са способни да убият кучетата? Тя ме нападна с брадва. Истина ли? Да, какво е нормална ли си? Преди години ме нападна с брадва. И се измъкна, и рева, и плака. Моли ми се да не пиша. Дойде полиция. И тя плаче. Брадва джейка ли сте? Да, да. Аз имам свидетели. Защо се стигна до този конфликт? Защо ви нападна преди години? Защото бях паркирала уш на тяхното място, където паркират голи. Тук да видим кварталния кошер. А къде е уш тяхното място? Улицата. Отвън? Да. Пред къщата. Къде паркирали вие в момента? Да очаквам ли да ни погне някой с брадва? Да си ги измисля тия ръка. Нека да видим сега кучето. Държа да видим и другото куче. Предполагам, че след като водим сега този разговор, не ви е стигнала с брадвата. Не е стигнал, ама като я гледам, много е неспокойна. Агресивна е. Само с лъжите, само лъж. Да. Ама нека да видим кучето, искам да видим. Вътре. Настояват, многократно настояват да отключите. Като че ли нещо ви притеснява? Вътре пълно с лъжа, това го притеснява. Госпожо Кръпчева, бъдете по-решителна, моля ви. Защо точно вчера го прекупа и изчисти? Иначе до тук беше пълно с лъжа. И аз други ден... Измих ти рясата. Наистина, аз не трябва да... Бълхи се качат, кърлижи се качат. Няма бълхи, няма кърлижи. Как да няма? Добре. Безпаразитявате ли животните? Да, ме че изпът лайната. Тук. Лайната реално са... Ето тук. Има ли друго място, където кучетата биха могли да се преместят и да не ви пречат? Ето, елате да ви покажем. Ама вие нямате право да минавате. Ти искаш да ама минеш. Ама кой ти минава. Госпожо Кръпчева, умишлено ли ги държите тук вързани кучетата, за да възпрепятстват преминаването на семейство Петрови? Защото тя е женска, трябва да е затворена, да, когато е разгонена. Просто или мъжкият да, да е затворена. Добре, но женското куче се разгонва два пъти годишно. Да, два пъти годишно трябва да имам къде да го затворя. Добре. Не мога да го държа в тази година. Вие държите тук целогодишно, а не два пъти годишно. Не е целогодишно. Както виждате, в момента е навън. Целогодишно. Не излизат тия кучета като затвор. Те са като затворници. Това куче с месеци не излиза оттам и не се чисти там. А вчера на мен ми направи впечатление, че... Да, бе, аз се чудя за какво купая. Добре. Дръжте здраво кучето, влизам вътре да проверя каква е хавата. Внимавай да не настъпиш някоя лайно, защото не съм чистила от сутринта. Ама аз не мога да стоя. Ще стоиш, то не няма да стоя денонощно, тогава ще да са изакъл, аз да му вземала едно. Няма да стане. Госпожо Кръпчева, трябва да призная, че тук мирише по-зле, отколкото на клетката на слона в зоологическата градина. Да, пясък, така е сръчен. Защо ще мирише много? Имало и някаква стара връжда. Кой на кого е съборил стопанска сграда? Аз. Какво вие? Пуснах жалба до общината. Селско-стопанската сграда беше тук. Общинска земя, общината ги накара да я съборят. И те сега се заяждат и искат да ми махнат кучетата заради плевнята. Отмъщават ви? Отмъщават ми, да. Това е отмъщение. Търсите ли реванш сега? Не, миришат кучетата. Просто миришат кучетата, има балпири, има кърлижи. Тук не може да се спи, цяла нощ лаят. Това, тия кучета стоят синджир, облаци, облаци, с лана и лайна е тако. Лайна, пикня, че... Къде носиш лайната? Е, тук зарави ги, тия купаят и то ги зарави това. Зарави ги, газ се брат, много е там, виж, дия купало. И тако, и понеже е прахоляк... Кучето само си заравя лайната в пясъка, затова го гледам на пясък. Никога не са отгоре и затова купая, за да му е меко и да може да се зарови лайната. Изпрала съм е такива две черги и окапли ми са вътре в банята на два стола. Ама гледай се, защо лъжиш, бе? Гледай се. Ама как ще пера? И ще чисти, защото твоите кучета са мръсни и миришат. Измих парапета, да може да ги сложи да изсъгна. Един парцал и да чистиш. Аз парцал. Защо не вземеш една кофа, един парцал и да чистиш и да мириш колкото искаш?
Аз си дръпнала. Защо, не чисти, защо си ми дръпнала маркуча да ми поливаш кучетата с маркуча? Ние, ти ги поливаме, ние си чистим. Ти ми поливаш долу кучетата. Когато кучетата са долу, ти горе няма да изкараш маркуча и да поливаш. Да, махам ги. Махам ги. Може един път да ги махна, тогава ще го миеш. Мили кресливи дами, компромисен вариант ли е да се направи тук навес? Така че дори и да се мокри терасата, да не се мокрят кучетата. Тя терасата тук си има това. Ето, и се върви водата тук. Обаче кучетата са го изгризли. И ето, има дупка и затова му излиза от тук от дупката. Кучетата разрушиха сифона. Ето, изгризли са го тя. Ама този сифон го е правил баща ми. Баща ти. Това всичко надолу го е правил баща ми. Тия железа, всичко това го е заварил баща ми. Те са градили къща, нямат дори една мистрия. Кажете им да изкарат една мистрия в момента. Защото си градила къща. Ти какво сипа на майка отзад? Какво сипа в банята? Какво ми сипа, кажи? Мой се прави на луда се. А тя има ли достъп до вашата баня? Има, да. Има английски двор и тя в английския двор ми сипа цалка замбук луци отгоре. Нали, вика, искаш да ти е чиста, нали? Защото му казвам, нали, да оправят това кучетата, да не миришат. Отзад банята ми напълни, пък и ще не вика, че сифона ще напълни с буклуци и ще запуши цалка. Какво изсипахте в банята на госпожа Петрова? Кофа, вода и дезинфектант. И пясък и буклуци. И преди това го изметох с метлата. Може да е паднала някоя писетина. Ах, не, някой, не. Има ли сте добри намерения? Да. Да и дезинфекцирате банята? Не, пълна казан отгоре ми е сложило. А сега ще го видим казане. Казан отгоре е сложило и такъв. И той казан беше пълен. Други мизерии правило ли ви? Всякакви мизерии, каквито може да прави. Какви, възможни мизерии. Например, от тук отзад през цялото време на спирал, да не може да минаваме. Да няма препятства ви достъпа. Значи тук за какви прегради слага? Дървета. Иде от гората, взима дървета и е такива дървета. Друг път казани. Правите ли барикади? Може ли някъде другаде, защото кучетата вече са... Правите ли барикади? Не. Добре, с дървета. Не сте много убедителна. Ама те имат претенции, че това място на улицата, на което си паркират колата, е тяхно. Ама и там не трябва да оставям нищо. Нищо на това място за паркиране. Това няма никаква връзка. Аз ги бях оставила там горе, където си оставят всички хора дървата. Има ли горе, ако излезете, ще видите къде има дърва на улицата. Има ли връзка с стълбището, дето слагаше дървета, Лани? И парцали, и дървета... Има ли въпрос, по който вие да нямате разногласия? Не, нещо, няма, за което да се разбират? Въпрос. Няма. За по всички въпроси ние спорим, да, и събием и стигаме до бой с брадви. Госпожо Кръпчева, знаете ли кучетата колко пъти по-добре чуват от човек? Да, тя в момента е в ужас. Искам да се махам от тук. И аз така мисля, че е в ужас. И аз съм в ужас. Предишния мъж един път пак се прибираме и сложила е такива казани отзад. Няма къде да минем. И отвори, почуках, позвонях на вратата, обаче това беше някъде пред... Но госпожо Петрова, моля ви, мили дами, не сме дошли тук да правим скандали. Случайно ли намекнахте предишния мъж? Това уточнение не беше май случайно. Чакай, 8 или 9, ама не тъзли поставя. Може мелачка е, това ми казвате. Чакай се. Но и броите, статистиката водите. Това е лъжа. Това е лъжа. Това е лъжа. Това е лъжа. Край, това е лъжа. Лъжа е. Хубава жена сменя мъже. Защо не? Ама лъжа е, че ги сменям. Аз имах един, после още един, двама. И още това е сменяне на мъже. Ми сменя и ти. Ама ти си грозна, не мога да ги сменеш. Ми съжалявам. Изпросиш се. Да, красива съм. Довършете. Идваме сине и такова. И гледам, ей, такива казани сложила на това на стълбището. И извъня аз на вратата и таз другия мъж. Не за това, но с друг беше. И извъня я такой, като скочиха да ме бият и тако щях да ме прибият. Тогава, не знам, не се оплаках. Включително и госпожа Кръпчева. Да. Тя най-много. Другите я дърпаха. Я удръша ли ви? Агресивна, да. Чанче, за тая моя агресия. Изкара ли се? Не всеки побой се освидетелства. Ама искам да кажа, че това не е вярно. Не сте избранника на госпожа Кръпчева? Последния избранник. Последния? Честито? Това е да е така, как викат хората. Дай, имаш право на строеж. Ама имаш 3 метра земя. А в този конфликт, според вас, кой има право?
Ние, защото това е нашия двор. О, вие вече и себе си включвате. Чувствате се със собственик. Еми да. Еми, защо не? Не, не. Ами, то ние да е, то нея. Всичко разбрах, само едно не ми стана ясно. Красивата гледка не ви ли успокоява? Хайде. Добре, че красивата гледка, иначе до сега съм полудяла с такива хора. Ние благодарни сме на Господ за тебе. Преди, за това, че няма къде да мина, звъним на вратитата. Като ви слушам, си мисля, че вие сте ползали от кучетата. Звъни ми на вратата и ме притеснява. Много ясно, че ще излезна и ще те бутна надолу по стобите. Бутнахте я. Не съм бутнала, просто... Започва ли да се търкаля? Не. Не. А пък га питам тебе, да, така ли? Да. Ага питам оператора. Стана време за финал. Хайде, довиждане. Анита, няма как да не те опитам как гледаш на кучетата си. Като на домашни любимци, на деца, любимци. На пазачи. Домашни любимци. Домашни любимци. Да. Ти деца имаш или нямаш? Не, нямам. Нямаш деца. Добре, не е ли малко жестоко това на този синджир да ги държиш? Поне това куче, което видяхме и тая малка клетка. Ами да. Средата една друга, то не може да се затича, не може някакси да обиколи. Някакси много... Не ми, земята не е наша. И комшиите не ми позволяват да ги държа по нормален начин. Е, чакай, ти нямаш ли по-голям двор от този? Това е, друго няма. Това е двора, който да. Имаш? Само половината. Там, където са кучетата? Да. Половината от двора, който имаше това или не можах да разбера? Пред къщата двора е разделен на две. Половината е наша, половината е тяхно. И твоята половина ти я използваш за кучетата? Да. Цялата? Цялата моята половина я използвам. Как е разделен двор? Аз не знам. Не, няма значение как е разделен двор. Ти как се добри с тези кучета? В смисъл... Ами едното... Кое? Как се казва? Голямото куче, Роза. Да. Го взимах от развъдник за кучета, кангали. Развъдник? Момчилград, да. Ама то беше изоставено или то... ти си искаш такова куче, където тази порода се развъжда и така си го взем. Да. Разбрахте така, добре. А после другото куче го намерих на улицата, прибрах го временно вкъщи да... Докато му намеря собствениците, не можах да ги намеря и остана при мен. Добре, имам още въпроси, обаче все пак нека да пристъпим към доказателства, факти, за да може после да продължим да питаме, защото да. Ето и вие нещо шумолите зад гърба ми, явно, че ще има въпроси. Но нека сега да пристъпим към същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаеми жури. Добър ден, госпожо Гладовиш. Днеска сте особено красиви. Сядайте. Откривам съдебното заседание, защото започваме дело за посегателства срещу кучета. Истцата Анита Кръпчева се явява лично. Редовно сте призована. Ответниците Роска Петрова и Милка Петрова редовно призовани не се явяват. Представляват се от адвокат Петя Белелиева, назначена за служебен защитник. Съдът се обръща към страните. Може ли да погледнете към мен, госпожо Кръпчева? Да огледаме ли делото? Да се даде ли ход? Да. Моля да се даде ход на делото. Съдът определи, дава ход на делото и го докладва. Предявени са искове за вреди, причинени от посегателства срещу две кучета, собственост на истцата. На вас, госпожо Кръпчева. Съдът разпределя доказателствената тежест. Вие, като истца, следва да докажете извършител, вреди, болки и страдания и, евентуално, да ми докажете собственост на кучетата. Ответниците, адвокат Белелиева, не следва да разчитат на едно голословно отрицание, защото от тяхната вина по закон се предполага до доказване на противното. Госпожо Кръпчева, кога за последно двете ваши съседки са посягали на кучетата? Кога във времето? Еми, последните 1-2 месеца вече много усилено. Добре. Какво им направих? От Коледа, от Нова година, откакто са си дошли Бисер и Роска. Така? Е всеки ден. Подавахте ли оплакване в общината? Еми, подавам оплакване. Кога за последен път сте подавала оплакване в общината? В полицията. Да, имам и това ще е да ви питам.
Дайте ги на пристав Богданов, той да ми ги донесе. Имате ли резултат? Имате ли резултат от тези обхвати? Не. Добре. Претендирате ли парично обезщетение? Парично обезщетение за вредите? Не. Не искам парично обезщетение. Адвокат Белелиева, какво е вашето становище по допустимост и по основателност на исковете? Искате допустимост, считам същия за неоснователен. След малко ще ви дам да погледнете и тези доказателства, които съдържат документи за собственост на кучетата. Защо сте ми дала строителното разрешение? Защото има спори за имота, за двора. Сега гледам посегателство срещу вашите домашни любимци. Срещу двете ви кучета. Добре. Сега. Пристав Богданов, това на адвокат Белелиева. Го дайте и тази снимка. Госпожо Кръпчева, освен тези доказателства, имате ли други доказателствени искания? И свидетеля да разпитаме. Ще разпитваме ли свидетеля? Да. Как се казва той? Велик Янков. Къде е господин Янков? Къде е господин Янков? Тук. Господин Янков, заповядайте, застанете до госпожа Анита Кръпчева и да ми кажете, желаете ли да свидетелствате? Ако правилно съм забелязал в документалния репортаж на Жоро Игнатов, вие присъствахте? Да. На семейни начала ли живеете? Да. Или имате граждански брак? На семейни начала за сега. Така, желаете ли да свидетелствате? Да. Ако приемете тази отговорност, на мене се говори само истината. Господин Янков, познавате Роска, познавате Милка? Да. От колко време живеете заедно? От година и половина. В дома на госпожа Кръпчева ли живеете? Да. Добре. Знаете ли за някакви действия, за някакви вреди, които да са нанесени на кучетата? На кучетата на вашата съжителка? Не притесняват ги с кучегон. Друго? И ги виждам по камерата как поливат, да мият си килимите. И после ги поливат. И водата се стича долу. А вие виждате да мият килимите, поливат и кучетата. С какво ги поливат? С топла вода. С лейка, с топла вода? С маркуч. А, с маркуч. Да. Не знам какво. Вие виждал ли сте ги да използват кучегон? Аз не съм ги виждал, но обаче... То няма как да ги видиш. Жената, като излезнахме един ден на терасата, и видяхме, че кучето се дърпа. И тя погледна нагоре и видя, че... Стефан е горе. Стефан и неговия син горе, те се смееха. И то кучето се дърпа. Адвокат Белелиева. Натиска едно копче и си умира от смях. Адвокат Белелиева, свидетеля е ваш. Вие колко пъти разхождате кучето? Кучетата и двете. По колко часа на ден можете ли да ми кажете да разхождате тези кучета? Колкото е нужно, толкова колко? Се разхождам. Колко е нужно според вас? Ми, аз питам свидетеля в момента, не ви питам вас. Не. Да, нека отговаря Янков. Ми, почти всеки ден, когато не сме на работа, ги изкарваме. Когато сме на работа, не можем. А това куче има ли някъде направено, например, въже да може да тича? Голямото специално, защото е по-голямо, има повече да, нужди. Да, то първо въже не може да се направи, защото двора е малък. Няма място. Няма място. Той е ограден. Той, ако иска да има въже, то трябва да минава през другия двор. Адвокат Белелиева, изследваме вреди, които са нанесени на кучета, да, не обратното, кучетата да за условията задържат. Господин съдия, в случая, нали, извън протокола и спора на делото, считам, че моите доверители трябваше да предявят на срещен иск, но тъй като имаме друг първоначален иск, за това ще се въздържа да го предявявам. Вие отговорихте ли ми за становище по допустимост и по основателност на исковете? Да. Последно? Отговорих. Оспорвахте? Оспорвам иска, разбира се. Считам, че същия не е основателен. Това е във връзка да с доказателствата. Да се доказателствата, не оспорвам, че са собственици да, на кучетата. Съдът приема два броя документи за собственост на кучетата, включително и жалбата до... Да, и жалбата до общината. До полицията. До района, да, до полицията. До жалбата е до полицията. Да. Приемаме ги без снимката. Счита ги съда за относими по спора
Госпожо Кръпчева, да финализираме процеса. Какво да им направим? Какво да им направим на Милка, на Милка Петрова и на Роска Петрова? Еми аз искам да взема, целия двор. Вие? Да. Общинския? Ми той не е общински. Онова искам... място с право на строеж, за което да. Ми носите документи. Ние сме им отстъпили тавана целия. Целият таван. Искам те да ми отстъпят двора. Моля ви да имате предвид, че предмета на спора е посегателство. Така може да се реши проблема с кучетата. И вече аз мога да си направя долу двора да е аптека на кучетата. Сега ще чуете подредено, пледуарията на адвокат няма Белилия. Няма да мирише, няма да има нищо такова, както сега. Колега, имате думата. Моля да отхвърлите, господин съдия иска. Считам, че ищцата в случая... има нехуманни действия по отношение на животните и когато един човек упражнява правото на собственост, когато има домашни животни, компаньони, то той не трябва да пречи на другите съсобственици, които са в момента в режим на етажна собственост, да ползват собствения си имот и да им създава безпокойство и дискомфорт. Отеглям се да напиша съдебното решение. Заговорихте за земята. Земята е общинска. Не, те имат един протокол за делба, видях аз. Да, но общината, земята е общинска. И затова сега мисля, че ме връзка с старши юрисконсулт от община Столен. Смолен, извинявайте, просто се разсеях днес. Смолен, да, може ли да ви чуем? Здравейте. Как се казвате? Здравейте. Здравейте на вас и на целия екип, както и на всички зрители да. На вашето предаване. Казвам се Златко Карамочев и съм на длъжност старши юрисконсулт в община Смолен. Да, разбирам. Можете ли да ни кажете, правена ли е проверка? При нас е Анита Кръпчева и е в спор с Роска Петрова и Милка Петрова, които са майка и дъщеря от Смолен, за две кучета, които Анита отглежда и земята въобще, която е общинска там, макар и поделена между две къщи ли е? Не можах да разбера точно. Ами да, в община Смолен имахме депозирана жалба във връзка с тези две кучета. Като от служители на общината има извършена проверка по отношение на тези домашни любимци. Същите констатираха, че кучетата имат паспорти, регистрирани са, вакцинирани са. Абсолютно всичко, което изисква закона и нашата наредба на община Смолен е спазено по отношение на тях. А ограничения в бройката на кучетата и на каква площ, примерно, трябва да бъде отглеждано едно, в зависимост, разбира се, от размера, големината му? Ами да, в зависимост от размера, те се разграничават на няколко вида, но от тези кучета, когато се отглеждат отвънка, е задължително, нали, както по наредбата, така и по закона за защита на животните, следва да имат колитка, която да ги защитава от атмосферните условия. Комисията не е установила липсата на такива. Ние видяхме, че има някакви. Дори има едно помещение, което се пада под като стълби, т.е. постоянна конструкция, пък другото беше тип колипка. Видяхме, нали? И вие, адвокат Белелива, видяхте тази колипка. Имаше. Куче имаше, да. Не отсъстват. Да, голямото куче, аз малкото даже не го видях. Но да, т.е. има. Няма нарушение, така ли? Комисията поне не е констатирала нарушение, когато е посетила мястото в тази връзка. Добре. Нали, квадратните метри, което следва да има едно куче, нали, там са 8 за малките, 10 за по-големите кучета над 25 кг, които са не са установили нарушения. Разбирам. Много ви благодаря. Благодаря ви, че се отзовахте на това да внесете яснота, каква проверка е направена и какво е установила. Поздрави на всички от община Смолен и от институциите там, които съблюдават реда. Така, явно кучетата наистина са с паспорти, но ние продължаваме да имаме въпроси и след малко ще включим публиката. Не въздъхвайте така спокойно. Добре ли се чувствате? Да. Добре? Да. Окей.
Някой даже ви определи като Сладури, мисля, че е Боби. Малко ще разбера защо. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме вашия казус, потърсете ни по някои от следните начини на телефон 0886363444 на адрес град София 1592, булевар Христофор Кумп, номер 61 на Нова телевизия за съдебен спор. Задължително обаче посочвайте телефон за обръзка. Обратна връзка сега. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод, съдебното решение. Но не пропускайте утрешното ни издание, ще разгледаме иск срещу пастор. Кой ви провъзгласи за пастор? Значи първо аз служих като детски учител в Евангелска църква. Учихме и детски учител? Да. Какво образование имате? 8 клас. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли тормозът ми кучетата. Твърдението е на истцата Анита Кръпчева. Ответниците Роска Петрова и дъщеря и Милка Петрова се представляват от служебно назначеният адвокат Петя Белелиева. Между другото, гледам някакви кучета, след малко може някой да ми каже какви са те. Присъп Богданов, съберете моралния бод, когато решите. Сега нека да дадем думата. Знам, че Обена вече е подготвена. Много искам да кажа нещо. Слушам. И хората, бе хора, разберете, ние искаме да дишаме. Не може някой да лае, сега колко и добича кучета, май ще ги намрази. Тато две и смърди. Вярвайте ми, не се понася. Има ли между другото адвокат Белелиева наистина някакви условия, при които точно те са до стълбите, има лай, може би действително някой, ако спи леко, може да го притеснява един такъв лай? Аз съм убедена, че го притеснява. Животните не са виновни в случая. Животните са си животните. Просто човек, когато си позволява да отглежда такова голямо куче в домашна среда, трябва да помисли дали няма да пречи на останалите собственици. Добре, искам да те опитам. Едно куче не ти ли стигаше? Защо трябваше и второ? Разбирам, че си го съжалила, че си го взела за малко. Но не можа ли да му намериш друг собственик? С още, примерно, къща друга, с дворно място или то е по-малко и то не е проблем? Ами, дали ще лая едно куче или две кучета? Абе, има си разлика, да ти няма кажа. Разлика. Ние сме виждали и 15 кучета да лая, там пък е голямото много страшно. Голямото лая е по-силно. Малкото, което съм взела, то лая е по-слабо. А то къде е? То не е ли в къщата по-малкото? Не го ли държите в къщата? И двете са там. Не, говоря във вашата къща. Да, и двете са в двора. В двора са. Добре, т.е. ти не би пуснала кучетата вътре във вашата къща, където вие... Аз дори вътре да ги пусна, като го измъчват с кучегона. Ето с този кучегон. Аз не съм виждала кучегон, между другото. Как стига и аз не съм виждала. И има ли и кучегон? Има. Има. Кажи, Петя. Има наистина е така, когато някой свирне. Нека да каже, Петя. Когато някой свирне да с кучегона и наистина те поудяват така, както казах. Но то дали са вътре в тях или са в двора, едно и също тези хора нямат спокойствие. Точно това. Добре, нека да видим как са гласували обаче хората в залата. Моралният вод беше доста оспорван, но въпреки това с 7 на 5 гласа печелят ответниците Роска и Милка Петрови, представлявани от адвокат Белелиева. Интересно. Добре, много благодарим. Сега ще чуем и съдебното решение. Всички да станат. Влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. По исковете на Анита Кръпчева против Роска Петрова и Милка Петрова съдът възприе следната фактическа и правна обстановка. Страните са съседи, обитават отделни етажи в обща къща. Истцата отглежда две кучета, които били обект на посегателство от ответниците, третирани с кучегон и обливани със студена и топла вода. От името на ответниците адвокат Белелиева оспорва иска като неоснователен. Вредите от посегателства следва да се доказва чрез свидетел за неправомерни деяния на извършителя, респективно с протоколи от полицията, включително и предупреждение по член 65 от закона за МВР. Съгласно член 59 от наредба номер 1 за осигуряване на обществения ред на територията на община Смолян, няма забрана за отглеждане на кучета в домовете и в дворовете, като се забранява да бъдат отглеждани кучета за търговски цели, насъскване срещу хора или разхождане без намордник. Съдът като прецени доказателствата по делото и като взе предвид документален репортаж на Жоро Игнатов с продължителност 18 минути и 53 секунди и на основание член 45, алинея 1 и алинея 2 от Закона за задълженията и договорите, реши. Отхвърля като недоказан иск на Анита Кръпчева против Роска Петрова и Милка Петрова за тормоз на кучета. Закривам съдебното заседание. Аз все пак искам да се обърна към Роска Петрова и дъщеря и Милка Петрова.
Защото ако действително използвате кочегон, за който аз не знаех, че съществува, и пръскате кучетата независимо с каква вода, аз се обръщам към вас и ви моля, ако имате спор или някакви претенции, все пак едно е да пръскате Анита, нали? Но кучетата не са виновни и не си го изкарвайте на тях, нали? Можем така да ги помолим. Да, и нека да се стигне, ако трябва, и до нещо повече като спор между вас, като страни, но нека не страдат едни беззащитни същества. А иначе на вас ви пожелавам да продължавате да сте заедно, защото вече се притеснявам. Моля ви, не бягайте, нали? Но може да приберете кучетата вкъщи за малко и да ги разхождате по-често. Няма лошо. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и утре от 11 часа ще разгледаме иск срещу пастор, който е обвинен, че без правно основание се грижи за 5 деца, едно от които станало жертва на сексуално престъпление. Останете с програмата на Нова телевизия.